Дедов резиденс – новото бижу на Стара Загора. Жилищен комплекс от 13 самостоятелни еднофамилни къщи, разположени на отлична локация до езеро и парк Загорка в подножието на Средна гора. Проектът съчетава модерна архитектура, високо качество на изпълнение и балансирана среда за живот, природа, спокойствие и удобства на минути от центъра на града. Напълно завършени къщи с самостоятелен двор от 650 до 750 квадратни метра и жилищна площ от 200 до 300 квадратни метра. Комплексът е изграден с внимание към детайла, функционално разпределение и комфорт на бъдещите обитатели. Подходящ е за хора, които ценят личното пространство, чистия въздух и качествената жилищна среда. За огледи и индивидуални оферти свържете се с нас на телефон 00 359 8884 00222. Дедов резиденс – мястото, където думът има стойност.